Здравейте! В момента виждате Sony Ericsson T650 и много приятен на външен вид телефон, много тънък, работещ на 4 честоти плюс UMTS системата или така нареченото 3G. Моделът е от май месец 2007 година с много малки размери и много лек, 96 грама, с корпус от неръждана стомана и с минерално стъкло против надраскване, което предпазва екрана, който е 256 000 цвята и е 240 по 320 точки. Телефонът побира 1000 контакта с 16 МБ динамична памет плюс Memory Stick Micro M2 слот, който поддържа до 2 ГБ. Значи, други функции, които се отличават, са 3,2 мегапикселовата камера с автофокус, светкавица, VGA видеовръзка с втората VGA камера, Java MP3 плеер много добър, FM радио. Работата с него е елементарна, менюто е на икони. Отивате където си желаете, пускате, работите. Музиката се чува доста добре. Много бързо се работи с него. Елементарен е. Поддържа и българско меню. Не знам какво друго да ви кажа. Заслужава се. Много скоро ще го видите и на нашия сайт 1-gsm.com. Заповядайте.